Вие гледате предаването «Дипломатическите мисии». Аз съм Галя Кларк. В това издание ще ви представим Република Йемен и икономическите й отношения с България. Страната на прочутото кафе Мока, известна с древните исторически паметници, между които столицата на Савската царица, днес предлага възможности за бизнес в областта на газа, нефта, инфраструктурата и търговията. Република Йемен е разположена в югозападната част на арабския полуостров на брега на Червено море, Арабско море и Аденския залив. Страната граничи с Саудитска Арабия и Оман. Към Йемен принадлежат и редица острови. Цели десетилетия страната е разделена на Арабска Йеменска република на север и Демократична народна република на юг. Те се обединяват като Република Йемен през 90-та година. Различията между двете части и желанието за поделяне на властта довежда до гражданска война. لوقف مثل هذه الأعمال وإلقاء القبض على مرتكبيها وتسليمهم للعدالة. Хармонизацията между всички фракции е труден процес, но дългосрочната цел остава демократизирането на страната. Тази година в Йемен ще има парламентарни избори. Досега президентът Али Абдула Салех в продължение на десетилетия успя да запази своята позиция. Приоритетни направления за Йемен са палестинския въпрос, положението в Персийския залив, безопасността в Червено море, иракския проблем и въпросите на тероризма. Реалната цел е създаването на благоприятен политически климат и добър имидж на страната, с оглед осигуряването на постоянен приток от инвестиции и съхраняване на управляващия режим. Основен приоритет са отношенията с арабските страни и интеграцията в съвета за сътрудничество в залива. Важно място заемат и отношенията с Съединените щати, Европейския съюз и Япония, които са главните донори и източници на помощи и кредити. Икономиката на Йемен има голяма зависимост от външни източници на финансиране и недостиг на квалифицирани кадри. 70% от приходите в държавния бюджет идват от износа на нефт. Други природни богатства са каменната сол, мраморът, както и незначителните залежи от въглища, злато, олово, никел и мед. Държавата продължава да разчита основно на приходите от петрола. Напоследък обаче липсват открития на големи залежи, а разработването до сега са сравнително ограничени и тяхната бърза експлоатация може да доведе до затварянето на по-голямата им част след години. Големите запаси от природен газ не се разработват, както поради липсата на осигурени външни пазари, така и поради недостатъчната мрежа от газопроводи, от местонаходищата до големите центрове и пристанища на страната. Правителството планира бързо увеличаване на газопреносната мрежа, както и изграждане на инсталации за втечняване на газ и петролни рафинерии. Проблем обаче остава намирането на външни инвестиции. Глобалната финансова и икономическа криза се отрази отрицателно върху икономиката на Йемен. Особено спада на цените на петрола удари йеменската икономика в дълбочина. Това е главното отрицателно влияние. Ако икономическата криза се задълбочи, няма съмнение, че това ще повлияе още по-зле на икономиката ни и на отделния човек. Йемен получава помощи и кредити от Международния валутен фонд, Световната банка, Европейския съюз и отделни държави като Германия, Япония, Китай, Саудитска Арабия и донорски организации за инфраструктурни проекти в сферата на електрификацията, комуникациите, водоснабдяването, пътната мрежа, образованието и здравеопазването. Промишлеността е слабо развита поради липса на инвестиции и главната насоченост на частния капитал към услугите и дребния бизнес. Основни производства са нефтената и нефтопреработващата промишленост, както и малките предприятия за текстил, кожи, хранителни продукти, цимент и алуминий. Страната периодично изпитва кризи с снабдяването с електричество. Недостатъчно развити са съобщителната мрежа и транспорта. Ето защо и в текущия 5-годишен план от 2006 до 2010 година се предвиждат значителни средства за изграждане на нови обекти в енергетиката, съобщенията и транспорта. В рамките на 5-годишния план йеменското правителство подготви и приемането на мерки за намаляване на безработицата, подобряване на образователната система и здравеопазването, ограничаване на инфлацията и повишаване на жизнения стандарт.
По тази програма се очаква в Йемен да се получи финансиране на над 5 милиона щатски долара от страни от Персийския залив, от Световната банка, от Европейския съюз също така. Европейския съюз може би над 2 милиона долара е предоставил вече на йеменската страна за различни проекти. Ето тук можем да споменем и, че България като страна член на Европейския съюз е съпричастна към програмата, която Европейския съюз изпълнява. Една от задачите на тази програма е именно насърчаването, развитието на бизнеса, на малкия и средния бизнес в Йемен. И различни проекти за електрифициране, за рибното им стопанство, здравеопазването, по които български фирми при интерес биха могли да се включат, защото там финансирането е гарантирано от международни източници. Селското стопанство е по-добре развито в Северен Йемен, но то задоволява половината от потребностите на населението. Обработваема е едва 3% от територията на страната, като плодородните почви са разположени в западната й част. Без внос на зърнени култури отвън, правителството не е в състояние да осигури изхранването на населението. Йемен внася жито от целия свят, Съединените щати, Русия, Европейският съюз и България. Искаме да увеличим обема от България. Какъв е обемът в момента? Не са големи количества. 7000 тона за 2008 година. Йемен внася 1 милион и 200 хиляди тона, от които 7000 от България. Искаме те да се увеличат, защото знаем, че България е известна с добро земеделие и по-специално с добро зърно. Това е много добре, защото ще помогне на хората да разменят стоки двустранно. Вие споменахте за новите възможности от споразуменията, подписани от смесената комисия за възкресяване на бизнеса ни, защото иначе човек остава с впечатлението, че се развива главно военното сътрудничество. Bulgaria and Yemen has good relations since the revolution in Yemen. It is in the 1960s. България и Йемен имат добри отношения от 60-те години. След революцията в Йемен и военното сътрудничество е част от тези отношения. Но ние се стремим те да са само един от аспектите на сътрудничеството. Относно търговията, ако улесним транспортните връзки между Йемен и България, представяйки нови линии или директни полети и директно корабоплаване между двете страни, това ще спомогне за износа на повече стоки, не само военни. Йемен поддържа добри отношения с страните от Източна Европа, но икономическите връзки са слаби. Известно изключение правят Чехия и Полша. С балканските държави отношенията са традиционно добри, като най-активни са тези с Турция. Дипломатическите ни отношения с Йемен се развиват на основата на добрите традиции в близкото минало, като членството на България в Европейския съюз дава нови измерения на връзките с арабската страна. Координиращ орган на търговските ни отношения е смесената комисия за икономическо и научно-техническо сътрудничество. Между двете страни има актуализиране и допълване на договорно-правната база, което дава предпоставки за активизиране на двустранното сътрудничество. През 90-те години имаше едно много добро всестранно сътрудничество между Република Йемен и България, но след настъпилите промени в България и Йемен имаше период на затишие в отношенията. След разпада на социалистическата система и Съветския съюз, отношенията между нашите страни изживяха един нединамичен период. Последните години България даваше по-голям приоритет на отношенията си с Европейския съюз и може да се каже, че през това време тя отсъстваше в нашия регион. Икономически това се отрази отрицателно върху нашите отношения. Българските продукти липсваха на йеменския пазар и вече са заместени от китайските. Сега полагаме усилия да активизираме отношенията. Имаме много добро сътрудничество във военната област.